أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم Добротата и щедростта на светия пророк саллалаху алейхи васелям. Ще продължа да представя събития относно неговата щедрост на светия пророк саллалаху алейхи васелям. Несравнимо ниво на даряване на светия пророк саллалаху алейхи васелям към своите хора. Веднъж някой го помолил светия пророк саллалаху за богатство, ако може каквото има в него да им го даде, и той им го е дал. Дал до такава степен, че в себе си, при себе си нищо не е оставил. Хората продължавали да го молят за богатство отново и отново, докато на светия пророк саллалаху алейхи васелям не му е останало нищо. Светия пророк саллалаху алейхи васелям е казал, че никога няма да скрие богатството си от хората и че този, който се въздържа от търсене, ще бъде спасен от Аллах. Светия пророк саллалаху алейхи васелям е казал, че този, който се стреми да стане независим от богатството на света, ще получи независимост от Бог. Той каза, че този, който се стреми усилено да бъде търпелив, ще получи търпение от Бог, а търпението е най-големият източник на награда. Веднъж по време на пътуване, Хазрат Абдулла бин Умар, син на Хазрат Умар, имал много силна камила, която изпреварила всички останали камели. Обаче, когато камилата на Хазрат Абдулла изпреварвала всички останали, Хазрат Умар го спомнял и го предупреждавал да не върви пред останалите. И в действителност Хазрат Умар не обичал никой да върви пред светия пророк саллалаху алейхи васелям. Хазрат Джабир бин Абдулла разказва, че е бил в една битка с него.
помоля Хазрат Умар да му продаде камилата. Отначало Хазрат Умар казал, че камилата е на светия пророк Сесенам, за да я вземе, ако пожелае, като казал да вземе пари от него. Светия пророк Сесенам обаче настоял и затова Хазрат Умар му продал камилата. След като взел камилата, светия пророк салалаху алейхи ва салям я подарил на Хазрат Абдулла бин Умар, казвайки, че сега камилата е негова и той може да прави с нея и да я язди както си поиска. По този начин светия пророк не само щедро дал подарък по красив начин, но изпратил и послание, че това не е нищо друго, освен един светски въпрос и няма нищо лошо, ако камилата изпревари останалите, дори неговата собствена. И сега дори и камилата да продължи напред, хората поне щяха да кажат, че камилата е подарена от светия пророк Сесенам, е тази, която върви напред. Веднъж по време на пътуване, камилата на Хазрат Джабир станала мързелива и бавна, уморена. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям слязал от коня си, дръпнал камилата за юздите и казал да продължи напред, след което камилата започнала да се движи бързо. Светия пророк салалаху попитал Хазрат Джабир дали е женен, на което той отговорил, че е женен и затова светия пророк го посъветвал да бъде мил в дома си. Тогава светия пророк поискал да купи камилата и затова Хазрат Джабир му я продал. Когато Хазрат Джабир се е върнал, светия пророк наредил на Хазрат Джабир да му бъде дадена сумата, за която е продал камилата. Тогава светия пророк повикал Хазрат Джабир и му казал, че не само може да задържи сумата, за която е продадена камилата, но и Хазрат Джабир може да задържи камилата. Веднъж някой отишъл при светия пророк салалаху алейхи ва салям и го помолил за богатство. Светия пророк казал, че по това време нямал какво да даде. Въпреки това той посъветвал мъжа да отиде и да си купи каквото пожелае, използвайки името на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И след това, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям получил богатство, той да плати за нещата, които е купил. Хазрат Умар е казал на светия пророк, че вече е дал богатство на този човек и казал, че не е отговорен за това, че му е дал богатство, което той дори още не притежава. Светия пророк не е харесал този коментар и един мъж от ансарите местните жители на Медина казал, че светия пророк салалаху алейхи ва салям трябва да дава богатството си без страх от бедност, както Бог ще му осигури.
Светия Пророк Селам се усмихна и казал, че точно това му е било заповядано от Аллах. Но това е отговорил Светия Пророк Селам, че на мен това ми е заповядано с усмивка. Загрижеността и моралното възпитание на народа. Светия Пророк Селам не само е бил щедър, но и състрадателен и едновременно с това се е грижил за моралното възпитание на хората. Веднъж един бедуин помолил Светия Пророк Селам да осигури богатство за неговите нужди и може би под формата на кръвнина. Светия Пророк Селам му дал известно богатство. Светия Пророк Селам попитал бедуина дали е бил добър с него, на което бедуинът говорил, че не е. Някои мюсюлмани се ядосали на това и щяли да го хванат. Обаче Светия Пророк Селам ги спрял. Тогава Светия Пророк Селам се прибрал у дома и поканил този човек да се присъедини към него. Там Светия Пророк Селам казал, че му е дал това, което е поискал, но все пак казал, че не е бил добър с него. След това Светия Пророк Селам му дал още от богатството и го попитал дали сега се е отнесъл добре с него. Бедуинът казал утвърдително и след това бедуинът се помолил за Светия Пророк Селам и семейството му. Светия Пророк Селам казал, че по-ранното изявление на бедуина е разгневило сподвижниците му. Затова бедуинът трябвало да излезе и да им каже това, което тук що е казал на Светия Пророк Селам, за да успокои сърцата на сподвижниците. Светия Пророк Селам казал, че примерът му и бедуина и като този на пътник и неговата камила, която бяга и бяга по-напред, колкото повече хора тичат след нея. След това собственикът на камилата казал на всички да го оставят, защото е по-добър към нея и я познава добре. След това собственикът на камилата взел малко трева в ръка и се приближил до камилата. Светия Пророк Селам казал, че ако беше позволил на сподвижниците си да хванат бедуина, щеше да влезе в ада. Обаче той го спасил от това. Светия Пророк Селам е казал, че този човек знаеше как да се грижи за камилата и Светия Пророк Селам казал, че ако бих ви послушал да съм строг към него, то той щеше да влезе в ада. Затова аз го спасих от това нещо. Това е бил начина на Светия Пророк Селам.
След като е направил това, че го е поканил вкъщи у дома си и му показал, че виж, аз нямам нищо друго, освен това, което ти давам и друго и да потърсиш, след като го нямам, как да ти го дам. Това беше един велик пример на светия пророк Сесенал. आपने उनमें से एक अपनी मुट्ठी भर कर मुझे अता फरमा दिया उन जेवरों में से दूसरी रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मेरी हथेली भर जेवर या सोना अता फरमाया और फिर फरमाया कि इसे पहन लो ये है आसन रंग में लुटाना खजूरों और ककड़ियों के बदले में Начинът на установяване Хазрат Абу Хурейра споменава, че светия пророк Селам, когато се е представяло някакво погребение, когато е имало някакво погребение на някой човек, който е имал дългове, светия пророк Селам го питал хората около него дали е оставил някакво богатство, за да ги изплатят дълговете след това. Ако е оставил, светия пророк Селам е отслужвал погребалната молитва. Ако не е, светия пророк Селам не е отслужвал. След като Аллах е дал победи на светия пророк Селам, той е казал, че е по-близо до мюсюлманите, отколкото собствените им семейства за тяхното изплащане. Ако този човек е оставил богатство, той ще отиде при неговите наследници. Веднъж светия пророк Селам казал на Хазрат Зубейр, че е трябвало да подкара коня си колкото може повече и цялата земя, която е прекусявал, ще бъде негова. В един момент конят спрял и оттам Хазрат Зубейр разедно хвърлил къмшик, който бил в ръката му. Светия пророк Селам наредил на Хазрат Зубейр разедно да му бъде дадена земя, чак до мястото, където е паднал къмшикът му. В битката при Табук светия пророк Селам се е здобил с красив кон, чието глас особено харесвал. И един мъж се е приближил до светия пророк Селам и го помолил за коня, който светия пророк Селам му дал. Въпреки че много го харесвал, और जो तुम्हारे ज़िम्मे है उसकी वजह से मैं तुम्हें पकड़ूंगा और तुम्हें दोबारा उस हालत में लौटा दूंगा कि तू भेड़ बकरियां चराएगा जैसा कि तू इससे पहले था। तो कहते हैं कि मेरे दिल में वो हालत पैदा हुई जो लोगों के दिल में होती है, कहते हैं बड़ी दिक्कत की हालत पैदा हुई। Установяването на връзки с вождове, след като получил спечеленото от войната при Хунейн, светия пророк Селам първо я раздал, за да установи връзки с определени хора и видни хора. Когато Абу Суфиян видял купчина богатство пред светия пророк Селам, той казал, че светия пророк Селам е станал най-богатият човек в Арабия
При това Светия Пророк се усмихнал и дал на Абу Суфиян голямо богатство. След това Абу Суфиян помолил Светия Пророк да даде богатство и на синовете си, което Светия Пророк направил щедро. След това Абу Суфиян казал, че Светия Пророк е бил изключително мил. Той казал, че се е сражавал със Светия Пророк и че Светия Пророк е бил отличен в военното дело. След това сключил мир с Светия Пророк и казал, че Светия Пророк е бил отличен и в сключването на мир. Начинът, по който са били разпределени тези спечелени неща от битките, от войните, при Хунейн отговаря на твърдението, че мюсюлманите са предприели тези битки с цел придобиване на богатство. Ако това беше вярно, тогава защо тези спечелени неща от битката при Хунейн не са се разпределяли веднага при мюсюлманите, а първите хора, които получили от дял от тези неща, обаче не били мюсюлмани, а вождове и водачи, за да изградят връзки с тях. Тогава Светия Пророк не задържал нищо за себе си и сравнително дал много малко на сподвижниците си. क्योंकि मैं अपने घर वालों के पास नहीं जाऊंगा जब तक कि तुम उसको देकर मुझे राहत ना पहुंचाओ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा पढ़ी, मुझे बुलाया। Светия Пророк салалаху алейхи ва салям след иша намаз е извикал един от сподвижниците. Хазрат Билал е казал, че след като му било възложено да раздаде от богатството, той каза, че някои хора не са дошли да взимат. На следващия ден, след иша намаз пак, отново тогава Хазрат Билал е отговорил, че о пророк на Аллах, бъдете спокойни и нека Аллах ви даде спокойствие. Всичко се раздаде както поискахте и хората дойдоха и взеха. Така Светия Пророк е отишъл и където е трябвало да отпочине през нощта, е отишъл. Светия Пророк салалаху алейхи ва салям е раздавал богатството на всеки, който е търсил от него, както и преди съм споменал. Дори той е получавал подаръци, но в замяна на тези подаръци той е отвръщал с много повече.
Веднъж Светия Пророк Селам е раздал имот, който е като е видял на този човек, който е търсил част от имота, е дал толкова, колкото конят му обикалял около този имот. Някои хора по пътя или по улиците са търсили и са го дърпали до такава степен, че дрехите му са били търсени и са му дърпали дрехите до такава степен, че е имало белези по врата му от дърпане на неговите дрехи при търсене, при просене. Хазрат Муслимът разказва относно това събитие. Че след като получил спечеленото от войната при Хунейн, Светия Пророк Селам първо я установявал на хора, определени вождове, и мюсюлманите са били най-накрая, каквото ако е оставало нещо, да вземат по-малко. Но идеята бе, че да спечелят сърцата на хората по някакъв начин, самите хора да изпитат милост в своите сърца и да се променят техните сърца към тях. Светия Пророк Селам е казал, че о хора, е казал, че аз нямам нищо при себе си, каквото имам, всичко ви давам. След това отишъл и казал, взел един косъм от своята камила и казал, о хора, вижте, че аз дори колкото този косъм богатство не оставям при себе си, дори тази част, която ми се полагала, петта част или една петта, дори не я използвам за себе си, не я употребявам, не я спирам, дори своята част я дарявам, защото на мен ме е заповядано всичко, каквото имам да ви давам, а не да оставям в себе си. Един кон, който Светия Пророк много харесал и неговия глас, но един ден от ансарите отишъл при Светия Пророк и му казал, о пророк на Аллах, може ли да взема този кон? Светия Пророк отговорил, вземи го, вече е твой. Светия Пророк веднъж е казал на Хазрат Айша, след като се е прибрал вкъщи и попитал какво имаме вкъщи останало. Хазрат Айша отговоря, че има няколко грама малко злато. Тогава Светия Пророк е казал, че вземи това и да го раздадем, да не остане нищо при нас.
как ще ти се струва, ако утре някой каже и ако Аллах не попита, че защо спряхме това злато, а не го дарихме и това. И така, и тази част, която бе останала малко при тях, и нея се я дарили. Тези вождове са имали голямо въздействие и сила над своите хора. Затова светия пророк Съседъм бе решил, че трябва да се раздаде част от богатство на такива хора, за да отношенията им да бъдат по-добър вид и да нямат проблеми, както и сърцата им да се променят на тези хора към ислама. Така Светия Пророк Салам е дал на 100 камили на Абу Суфиян. Тогава Абу Суфиян е казал, че дай и на моите синове. Тогава Светия Пророк Салам взел и дал и на неговите синове още 100 камили. След това Абу Суфиян казал: о, пророк на Аллах, дайте на моя син Авия. Тогава още 100 камили Светия Пророк Салам е дал и на неговия син, и на втория му син. Абу Суфиян е казал след това, че относно Светия Пророк Салам, че е изключително мил и се е сражавал с Светия Пророк Салам и че Светия Пророк Салам е бил отличен в военните си дела и че е сключил мир с Светия Пророк Салам и е бил един от най-добрите в сключването на мир. Начинът, по който са били разпределени тези богатства и битката при Хунейн отговарят на твърдението, че мюсюлманите са предприели тези битки с цел придобиване на плячка на спечелено богатство от битките. Ако това беше вярно, тогава защото тези печалби, спечеления, не са раздадени незабавно измежду мюсюлманите, а са били раздавани първо на външните хора. Хазрат Месиът Ислам разказва, Светия Пророк Салам веднъж имал едно голямо стадо от животни и той каза, че един, който е невярвал в Аллах, човек е казал: о, пророк на Аллах, дори царя на Кесър нямат такова стадо, колкото теб. Така Светия Пророк Салам подарил цялото стадо на този човек. Той приел исляма и казал, че кълна се в Аллах, няма по-щедър човек от теб на земята.
और मालो दौलत से महरूम थे, इसलिए जंगें शुरू की गईं। अगर इस बात में थोड़ी सी भी हकीकत होती तो जंगें След होने के битката при बहुत Хунейн, से कुछ और तरीके से хората होते। се обръщали यहाँ पर हम към देखते हैं कि माल गनीमत का светия एक пророк, салалаху алейхи васелам, भारी हिस्सा जो है तालीफ कल्ब के लिए गैरों को दिया गया, молейки за कुरैश के अगुआ को दिया богатство गया। и बाज़ той им रवायत में го आता है कि सारे का давал, सारा माल दूसरे लोगों को докато फरोख्त не कर им दिया। останало हाँ, нищо. इसमें कुछ और मसाले भी हैं, Светия пророк Салам попитал मसले तय होंगे, хората लेकिन ये дали कहना искат कि आपने той अपने да आप को सलामत стане रखो, стиснат. बल्कि अपने Той जानसारों казал, че в और името на साथियों Аллах यानी той अंसार нито को е भी माल стиснат, गनीमत में से нито е जिससे страхлив, बहुत कम दिया। нито е इसी तरह उन्हें एक दिन лъжец. एक औरत आई तो उसने चंद अशार पढ़े जिनमें उसने कबीला हवाजन में आपकी रज़ात के दिनों का जिक्र किया। बस आपने हवाजन वालों से लिया हुआ माल वापस कर दिया और उन लोगों को बहुत ज़्यादा अता फरमाया, यहाँ तक कि जो कुछ आपने उन्हें दिया Светия माली пророк तौर पर Салам е वो показал 5 लाख दिरहम के बराबर थी। отличен हज़रत пример ज़ुबैदा कहते हैं कि इस не औरत ने само कहा है за ऐसी सखावत के बारे में कभी सुना नहीं गया। щедрост и даване на всеки, който е поискал, हवाजन के नुमाइंदे но मेहमान и हज़रत за रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास проява गए на мъдрост, और उन्होंने आपसे когато दरख्वास्त го की е правил. कि उनके माल और उनकी Веднъж बेटियों को Светия वापस Пророк कर दिया Салам जाए। е разпределял तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाया, सच्ची बात मुझे ही पसंदीदा है, सच्ची बात богатство между मुझे बहुत хората, पसंदीदा है। но не फरमाया дал इनसे एक अख्तियार нищо करो, на нито един या तो човек. वापस ले लो या मत लो। Когато го попитали मैं तो защо, जेराना में Светия Пророк Салам उनका казал: इंतजार किया था। о, мусулмани, बाकी и रसूलुल्लाह повторил това सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम отново, ताइफ से когато लौटे му तो वहां задали से कुछ същия सहाबा आके въпрос. उनका इंतजार करते रहे След कि това, दुआएं और когато फरमान और कैदियों का मुतालबा करें। जब го उन्हें चीजें попитали वापस за कर दी गई третия път, Светия Пророк फरमाया Салам रसूलुल्लाह казал, सल्लल्लाहु че अलैहि वसल्लम ने कि когато разпределял कि नहीं, богатство, अगर दो में से एक го शख्स भी направил за да спаси अलबत्ता अपने फ़र्ज में определени कैदी хора ले от आए। огъня. फिर И रसूलुल्लाह тъй सल्लल्लाहु अलैहि като वसल्लम फरमाया вярата им била और अल्लाह की वही сравнително जो слаба, उसके शायान है। फिर а आपने не फरमाया на други, तुम्हारे ये भाई हमारे पास तौबा करके आए които हैं। били по-силни във मैंने मुनासिब вярата, समझा कि उनकी тъй कैदी като не се нуждаели बस от जो нея. शख्स तुम में से खुशी से По वापस този कर दे начин Светия वापस Пророк कर दे, Салам също और е जो учил अपने से ये да चाहे се कि грижи किस्से पर ही за कायम रहे по-слабите, तो वो भी वापस за да कर не दे। се और поколебаят इसका поради हिस्सा अगर слабостта си. अल्लाह हमें देगा दे देंगे बाद में। लोगों ने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर हमने अपनी खुशी से ये कैदी यूं ही दे दिए, हमें कोई इससे की ज़रूरत नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हमें पता नहीं कि तुम में से किसने इसकी इजाज़त दी है और किसने नहीं दी। तुम लौट जाओ और तुम्हारे सरदार तुम्हारा फैसला हमारे सामने पेश करें। Светия Пророк वो Салам चले गए। винаги е हमने ये ख्याल किया внимавал आपने कि अपने सरदारों को да भेजो, не उनके ज़रिए се वो обиди भी वापस कर दें някой कैदी और उनके и सरदारों да ने не остане वापस कर दिया। разочарован, फिर वो रसूलुल्लाह като सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लौट कर आए към по-слабите. और उन्होंने आपको बताया कि सब लोगों ने खुशी से माना है और इजाज़त दी है कि कैदी वापस कर दिए जाएं। और यूं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर किसी मुआवजे के हवाजन के कैदी आज़ाद किए। Мъдростта, उन्हें सिर्फ когато आज़ादी ही नहीं की е आज़ाद давал ही на नहीं किया другите, बल्कि उन्हें नए कपड़े भी अता е किए। показвал कपड़ों से отличен जारी के लिए пример आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी не को само за щедрост मक्के भेजा и даване और на उनसे वज़न всеки, फरमाया който ला поиска, यस्तवी но и за अल проява हुर्रो на वल мъдрост, अब्दा कासिब когато го е इसलिए правил. इनमें से कोई भी Веднъж आज़ाद होने Светия वाला Пророк बगैर लिबास Салам के е नहीं रहता। разпределял богатство между मुस्लिम माज хората, से रिवायत है но не дал कि нищо रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के на पास нито един हज़रत човек. हुनैन के दिन लोग आए Когато और го अर्ज़ किया попитали защо, कि Светия Пророк रसूलुल्लाह казал: о, मेरी мусулмани, और ऊँटों में से и मांगते रहे повторил това यहाँ तक कि कुछ отново. बाकी न रहा। Когато му задали रसूलुल्लाह същия सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया въпрос, तुम क्या चाहते हो, след क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारा कैदी това, बन जाऊं? когато फरमाया го मैं ना попитали за बगावत трети ना път, फजूल और ना झूठ बोलने वाला। Светия Пророк Салам казал, че когато разпределял ये भी देखते हैं богатството, го कि आप направил за да सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम спаси कभी बेमोहल नहीं हुए। определени хора इसमें от огъня, тъй като कोशिश नहीं की कि вярата माल की им तरफ जाया била करते थे сравнително और слаба, कभी इनकार नहीं а не फरमाया, на други, लेकिन कभी कभी които आपने били सल्लल्लाहु अलैहि по-силни वसल्लम в मांगने वालों को вярата, जाहिलमाना अंदाज में тъй रुख्सा दिया като не се нуждаели от और इसके нея. कई मिसालें कार फरमा हुआ करते थे। मतलब एक По मरतबा този начин आप Светия Пророк सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Салам също बात е फरमा रहे थे учил да се грижим और लोगों को
за по-слабите, за да не се поколебаят поради слабостта си. Светия Пророк ﷺ преподавал 4 урока в този случай. Първият е, че има разлика между това да си мюсюлманин и да имаш вяра. Второто е, извинявам се, едното е очевидно, докато другото е въпрос на сърце, а второто е урок, който е бил да се използват правилните думи и точното време, а третото беше да се съобразяваме с чувствата на хората и четвъртото беше да не говорим по начин, който би станал причина някой друг да се поколебае в вярата си. Имам Бухари, който е написан в хадис, е написано трите свойства на един мюсюлманин, който вярва. Наистина, вътрешното знание е от Аллах. Светия Пророк ﷺ е разпределял богатството на хората. След като е пазил и внимавал с по-слабите хора, за да не би да бъдат по някакъв начин наранени и след това да се отдалечат от своята вяра. Дори до такава степен се е грижил за хората. Щедростта на Светия Пророк ﷺ отваря един прозорец и към други аспекти на неговия морален характер. Точно както учението му е било балансирано, така и действията му са били балансирани. Не само човек да направи някакъв коментар на някой си човек, а в същото време трябва да внимава, че при този коментар дали няма да го нарани или човека до него няма да повлияе някакси негативно на другия човек. Светия Пророк съм казал, че когато трябва да се разпределя богатство, го е направил, за да спаси определени хора от огъня, тъй като вярата им е била сравнително слаба, а не като на другите, които били по-силни във вярата, тъй като не се нуждаели от нея. По този начин Светия Пророк ﷺ също е учил да се грижим за по-слабите, за да не се поколебаят поради слабостта си.
Светия Пророк Салам преподавал, както и е дал 4 съвета, като първият им е, че има разлика между това да си мюсюлманин и да имаш вяра. Едното е очевидно, докато другото е въпрос на сърце. Докато вторият е бил да се използват правилни думи и точно време, а третото е да се съобразяваме с чувствата на хората. Нека се моля Аллах да даде възможност на всеки да размишлява и да действа върху всеки аспект от живота си и да се стреми да оформи живота си по начин, който следва и неговите примери и се стреми да постигне Божие благоволение. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.